дошли в художествените зали на Бургаската художествена галерия, където за 11-ти път ще открием Приятели на морето, национална изложба за съвременно българско изобразително изкуство. Наградата на Съюз на българските художници за млад автор получава Веселин Симеонов. Графика се връчва художника Веселин Дамянов. Вес. Наградата на община Бургас скулптура се връчва на художника Димо Димов. Наградата на Бургаската художествена галерия Петко Загорски на художничката Анжела Терзиев.